Пак ли вали, бе? Тази песен е реклама. Изтече висока, бата, трябва да ви бракуваме. Сцената прашлясва и се моли да разкрие само новия талант. Не ни ли писна от рекламни лица. Присъствието ви се усеща като 30 секундов факт. Обърни го на български и виж, че думата описва нашия свят. Без лъжа, както трябва. Предплащам си твоето внимание, за да ме видиш пак. Не можеш да ме пропуснеш, брат. Не можеш, алгоритъма е моята кучка, брат. Моята кучка. Придаваме красота в този безцветен свят. Аре беги, стоя беги, рап. Всички са копита. Викаш ми, че всички копират, но не разбираш, че си копи нинджата. Пълен кръговрат. Кажи ми, кой третен си попаднал пак. Замисли се това дали е знак. Дали не трябва да се доразвиеш, на такива като тебе не дават шанс. Да ще ти кажа, що е така. Всеки втори търси хонорара. Ръката му трепери и го треска хазарта. Цялата ти визия ще трябва ми помощ. По тия бият всички блондинки. Машини, чичинки. Мукве, че като ти изпаля една, няма да изпадат бате дори и стотинки. Понеже си изхавил всичките до една. Пуска съм си от сините ти джинси. Накарай ме да се раздвижа. Накарай ме да се замисля. Накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме. Накарай ме да се раздвижа. Накарай ме да се замисля. Накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме. Накарай ме да се раздвижа. Накарай ме да се замисля. Накарай ме. Накарай ме да се раздвижа. Накарай ме да се замисля. Накарай ме, накарай ме, накарай ме. Всичко се промени, откакто разбрах, че съм дефинитивно нищо, понеже нищо не ме описва точно. Нямам нищо общо с всичко лошо, което хората излишно изкопират и трансформират в ремикс на ремикса на семпл, чиято гледаемо се 300. Писна ми да чувам кой каква лирика е написал на листа. Като оригиналността ти е колкото ринопластиката на чалга певица. А ти си просто спица на колело, на което бирона, който ще го спука, му закъснява, но се задава, щом да спука най-накрая ще може тази лудост от еднаквост да се прекрати и да чуем нещо ново, казвам ти. Душата ми копне да чуе свежо изпълнение, да навлезе в този модерен ренесанс. За инати не правя реверанс, са такива като вас ще напълна автобусите на автотранс. Координати директно към дирето по автомагистрала Хемус преди Витиня. Всички сте неспособни да го спрете, защо сте транс на този готин баунс. Като говорим за баунс, не попаднах на нов клип на Келата, нямах звуки по месец за реклама. Ухетиш, бе, брат, доста и човека на мен. Накарай ме да се раздвижа. Накарай ме да се замисля. Накарай ме, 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 накарай ме. Накарай ме да се раздвижа. Накарай ме да се замисля. Накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме. Накарай ме да се раздвижа. Накарай ме да се замисля. Накарай ме. Накарай ме да се раздвижа. Накарай ме да се замисля. Накарай ме, накарай ме, накарай ме, накарай ме да се замисля. Накарай ме да се раздвижа. Искам да се раздвижа. Искам да се замисля.